следващите минути ще се спрем основно на достоверната информация и фактите, които отвориха малко прозорче към онова, което е било всъщност основна цел на ултрасекретната мисия до Луната Аполо 20. Разкритието на истината започва, когато съвсем неочаквано през месец април 2007 година мъж на име Уилям Рутледж прави заявление, че е бил един от астронавтите, които са участвали в скритата мисия на НАСА до Луната. Той публикува в интернет снимки, заснети още през 1971 година от борда на Аполо 15 на странни останки от огромен космически кораб, застинал във времето на обратната страна на Луната, близо до кратера Айзак Д. Уилям Рутледж всъщност е роден в Белгия през 1930 година, но с американско гражданство. Работил е към CDR, принадлежащи към лабораториите Bell, United States Air Force на НАСА, както и в разработката на американският проект за самолет Аякс и руският МиГ Foxbate-25. Според твърдението на 77-годишният днес Уилям Рутледж, целта на скритата мисия Аполо 20 била именно този обект, заснет от окололунна орбита не само от Аполо 15, но и от Аполо 17. На 16 август 1976 година е изстреляна ракетата Сатурн 5 от военно-въздушна база Вандерберг, щата Калифорния. На път към Луната всъщност е най-секретната мисия в историята на световната космонавтика – Аполо 20. На борда са тримата астронавти Уилям Рутледж, Леон Шнайдер и героят на Съветския съюз, участвал в програмата Съюз Аполо Алексей Леонов. Крайната цел на мисията е прилуняване в зоната до кратерите Делпорте и Айзак Ди, там където всъщност са координатите от останките на огромният космически кораб. На 6 май 2007 година Уилям Рутледж добавя видеозапис към показанията си, който обикаля света чрез интернет пространството, като добавя лунна карта на траекторията на лунният модул. Аполо 20 преминал близо до кратера Цилковски, след това над Ферми, Делпорте и Лукте. И преди да достигнат кратера Айзак, съвсем близо до кратера Айзак Ди, заснели този видеоматериал на 16 мм филм, минути преди да се прилунят на повърхността на Луната. Според Уилям Рутледж, който изследвал вътрешността на обекта след прилуняването на Аполо 20, екипажа на мисията при завръщането си на Земята участвал в специална комисия на НАСА, която изготвила подробен доклад с гриф по-висок от строго секретно. В него било подчертано недвусмислено, че това са останки от кораб майка на най-малко 1500 милиона години. Във вътрешността му били открити биологични елементи, растителни останки в една от секциите на кораба, кристални триъгълни камъни, които отделяли странни капки по повърхността си от жълта течност, която при допълнителните изследвания се оказало, че има невероятни лечебни свойства. По стените се виждали фосфоресциращи светещи фигури, както и странна мрежа от стъклени тръбички по цялото видимо протежение на вътрешният корпус на кораба, по които имало биологични останки от 10 см малки телца.
Но най-голямото откритие било на две хуманоидни креатури, едната от които била напълно запазена и цяла. В доклада тя била наречена и записана като Или. Всъщност Алексей Леонов дал друго име на тази креатура, с което е и по-известна днес. Той е нарекал просто Мона Лиза. Мона Лиза била всъщност хуманоидно тяло и женски гениталии. Ръста й бил 1,65 см. Дълга коса, а крайниците й завършвали с 6 пръста. По тях, както и по очите, имало странни устройства, което довело екипажа до извода, че този хуманоид е бил един от пилотите на кораба. Потвърждение за което бил и факта, че тялото било открито в нещо като команден център на космическият обект. Като астронавтите е трябвало да срежат два проводника, конектирани към носа на Мона Лиза, идващи от предполагаем команден пулт, за да могат да го изнесат и след това да го внесат в лунният модул. Там Леонов отстранил още странни устройства от лицето на Мона Лиза. От очите, носа, устата и други зони на тялото имало изтичаща замразена течност, а някои части били изненадващо много добре запазени, например като косата. Но най-интересното за екипажа на Аполо 20 бил тънкият слой фин, прозрачен и много здрав материал, който защитавал цялата кожа по тялото. Мона Лиза обаче не е единственият хуманоид, открит от Аполо 20. Заедно с него имало още едно, което е било почти разпаднало се. Затова астронавтите отнесли за по-късни изследвания само главата на борда на лунният модул.
Мона Лиза имала и странен детайл над очите в средата на челото. Този детайл несъмнено приличал на изкуствено вградено кристално трето око. Рутледж разказва още, че секцията от космическият кораб, в която били открити телата, била изпълнена с калиграфски знаци и форми, преплетени в мрежа от безкрайни шестоъгълни тръби. Всъщност, след като зоната е прецизно картографирана от НАСА, е възможно да се определят и точните размери на този космически кораб, дължината на който е 3370 метра или 3 км и 370 метра, а височината 500 метра. И за да добием по-ясна представа за наистина огромните му размери, нека го съпоставим визуално с един от най-големите световни мегаполиси – Ню Йорк Сити. Разбира се, че след като тази информация стана обществено достояние, се появи скептицизма по случаят Аполо 20. Списъкът обаче с доказателствата, че тази мисия е била факт, е доста дълъг, за да остава място за съмнение. Интересното е обаче, че в уебсайта на Лунният и планетарен институт, който е част от НАСА още от 1968 година, може да видите оригиналната панорамна снимка на зоната, където Аполо 20 се е прилунил, както разбира се и руините на самият космически кораб. Факта, че НАСА все още мълчи за изнесените данни по случаят Аполо 20 и че все още оригиналната снимка не е премахната от интернет сайтът им, трябва да ни отговори на въпроса дали това е истина. Номера на снимката е AS15P9630, като под нея може да видите и точните й координати от лунната повърхност. И за да няма съмнение, че всичко е просто една истина, забележете на тази снимка Алексей Леонов, 2 десетилетия след мисията Аполо 20, какво иска да ни каже инкогнито, след като му е забранено да говори където и да е било по тази тема. Всъщност доказателствата са твърде